Колумбиан президент Хуан Мануел Сантос. Въпреки че именно Сантос беше сочен като фаворит за приза, решението на Нобеловия комитет е до някъде изненадващо, тъй като в неделя колумбийците отхвърлиха на референдум постигнатото мирно споразумение. Гражданите на страната се притесняват, че то ще даде амнистия на хора, извършили тежки престъпления. Революционните въоръжени сили на Колумбия, по-известни като ФАРК, започнаха въоръжената си съпротива срещу официалните власти през 1964 година. 52-годишният конфликт е най-продължителният в Латинска Америка. Загинаха около 260 000 души, а милиони през последните десетилетия бяха принудени да напуснат домовете си. Спогодбата с бунтовниците беше сключена миналия месец в Куба, след 4 години тежки преговори. Компромис беше постигнат по редица теми, включително за поземлената реформа, участието на ФАРК в наркотрафика, разоръжаване на групировката и нейната интеграция в политическия живот на страната. Съглашението обаче трябваше да бъде одобрено и от гражданите на Колумбия. След техния негативен вот на референдума, президентът Хуан Сантос обяви, че приема резултата, но ще продължи да работи за постигането на мир. Той обясни, че договореното прекратяване на огъня остава в сила.